Спрян ли е разпадът на лявото и трябва ли широкото ляво обединение да влезе в колаборация с ГЕРБ? Питаме доктор Цветеслава Галабова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Спрян ли е разпадът и как оценявате този резултат? С над 30 000 гласа отгоре, някои казват, не е достатъчно на фона на широкото ляво обединение. Сега, че не е достатъчно, е безспорно. Да, аз смятам, че разпада е спрян, но процеса на обединяване ще е дълъг и труден. Защото сега в хода на кампанията аз не съм участвала като член на листа, но комуникирах с много от колегите, бях в Смолян, където подкрепих нашия водач доктор Чорбанова и на много места установявам и виждам един пълен разпад на организациите. В Смолян специално... За структурите ли говорите, за структурите, доктори? Да, за структурите на БСП. В Смолян специално председателя на областния съвет на БСП откровенно саботираше кампанията. И не само той, и други откровенно... Откровенно агитираха за друга политическа сила. Добре, това нещо на много места ли се случи? Ами да, доколкото знам, днес на коалиционния съвет са показвани кадри. И какво кадри, показват видеа? Тези кадри? Какво ами показват агитация кадри? От другарски страна... Другарски огън? Не, никакъв другарски какво? Огън. Показват агитация за друга политическа сила. Е, това от идва наши отвътре. Кадри. Ето да, отвътре, казва, това е другарски огън. Ако идва това от ваши кадри, а какво е? Това не е другарски огън, това е предателство. Кой го е направил това предателство? С имена ще говорите ли? Не. Това не. Са хората около госпожа Нинова ли? Да, категорично са хора от нейната кохорта. Когато ви гостуват някой от ръководното тяло на БСП, той ще може да каже повече. Но Нинова наистина е съсипала всичко, което е могла. Наистина разсипията в партията е много-много голяма, което означава, че процеса по събиране ще бъде много труден. Сега... Искате да кажете, че част от структурите са работили против да. Изборите? Да. Да, казвам го. Казвам го. Когато направих две политически интервюта, Нинова активира своята мъшака Лоян Методиев с 10 въпроса до министъра на здравеопазването за работата ми като директор. Последният въпрос, от който беше дали има политически чадър над мен. Аз съм ужасена от това, което виждам. Това как ще се промени, доктор Глобова? Това ще се промени с много работа. И няма да отнеме малко време. Все пак нашата коалиция, имам предвид тази лява коалиция, се сформира едва преди 2 месеца. И резултата, който сме постигнали, не е никак малък. Имайки предвид от колко време сме заедно, имайки предвид колко неща трябваше да се превъзмогнат, прескочат, забравят и така нататък, това ще е един дълъг процес, но съм сигурна, че той ще доведе до засилване на лявото в България, от което безспорно има нужда, и ще доведе до това да нашия глас да се чува. Ние трябва да спрем... Кой да го чува този глас? Хората? Хората, да. Хората да го чуват и хората, които да ни повярват, да изпратят наши представители в парламента и той да се чува по-силно в парламента. А как би се чувал вашия глас в колаборация с ГЕРБ? Би ли се чувал по-добре? Защото това, което чул днес от Зафиров е, имаме 4 ако, за да седнем да разговаряме за кабинет. Защото трува ми се, ставаше въпрос този път за коалиция или аз греша. Така, сега искам да направя едно уточнение, че аз не съм член на БСП, бив член съм, от няколко години не член на БСП. Познавате добре обаче структурата да, на партията. Претендирам, че я познавам добре, така че аз ще кажа само моето лично мнение, че на този етап не ми е известно да е вземано решение различно от това, което на един конгрес е взето, да няма колаборация и коалиция с ГЕРБ, но предполагам, че ръководството на БСП ще направи нужното, ще го обсъди, доколкото знам, предстои обсъждане с коалиционните партньори и вземане на решение дали и какви разговори да се водят с ГЕРБ и изобщо в тази доста необичайна ситуация,
какво ще прави нашето ляво обединение. Кое е по-отговорното поведение? Хубаво, такова решение може да бъде взето от Националния съвет за разговор и колаборация с ГЕРБ, с ДПС, защо не? Нали, имате не категорично на ГЕРБ и ДПС, но сега това решение може да бъде ревизирано. Може, това ще го реши Коалиционния съвет и, разбира се, ръководството на БСП, след като направят необходимото по устав. И ви попитах за отговорното поведение, докторе. Какво би могло да бъде то заради хората? Нали? Казвате, искаме нашия глас да се чуе. Сега, отговорно ли да се седне, да се разговаря, да се влезе в коалиция и да се изпълни част от програмата на БСП? Това е отговорно ли? Това са три отделни въпроса, макар ловко да ми ги зададохте в един. Отговорно е да се седне и да се говори, категорично. Дали е отговорно обаче да се влезе в коалиция? Това е едно много трудно решение и трябва да се преценят всички за и против. И трябва да се помисли какви биха били щетите за лявото обединение, какви биха били щетите за обществото. Защото има една приказка, че не бива да се въргаляш с едно прасе в калта, защото и двамата ще се отцапате, ама на него ще му хареса. Твърде много неща не са изчистени от всичко, което чуваме и е публична тайна и знаем за модела ГЕРБ, модела Пеевски. Ние ги говорим тези неща като модели, но ние нямаме нищо черно на бяло. Тоест, риска, когато кажем те не стават, да бъдем попитани защо да не стават? Къде ви е съдебното аргумента, определение? Къде е решението? Къде е присъдата? Ако кажем пък стават, има огромен риск нашите привърженици и не само те да кажат, аха, вие се качихте на джипката. Тоест, едно такова решение ще се вземе след много обмисляне. Не бива да забравяме, че в нашето обединение има политици с изключителен професионален и политически опит. Хора, които са ковали историята на нашата държава в последните 35 години. И съм сигурна, че те ще направят най-доброто, най-смисленото и в никакъв случай това няма да бъде с цената на компромис с идеологията и базовите човешки ценности. Но немислими коалиции преди са правени, спомнете се, тройната коалиция. Да, правени са. БСП с НДСВ и ДПС. Да, и тази коалиция изкара 4 години и след това 5 години беше в устата на ГЕРБ, че е виновна тройната коалиция, пък после стана и четворна коалиция, възможно да има. Виждаме, че и в Европа управляват коалиции. Добре, за да седнете и разговаряте, ако това решение бъде взето и от Националния съвет, и от коалиционните партньори, защото и това е важно, имате условия. Това е социална програма, доходи, АЕЦ Белене. От толкова неща, да, които искате, да, може би да постигнете някакво съгласие за от 5 точки, 3 точки или от 5 точки, 2 точки, защото тази точка за Белене струва, мисля, че няма как да срещне подкрепа. Ми не знам защо да не срещне подкрепа, но мисля, че всички трябва да мислят, всички политици първо трябва да мислят за добруването на българския народ. А кога са го правили, докторе, че сега да го правят? А трябва ли да се откажем от идеята, че трябва да го правят, понеже не са го правили? Ми ние останахме 5 милиона. Хайде да продължат да не го правят. След по-малко от две поколения няма да има хора на тая територия, върху които те да властват. Така да е, останаха толкова малко хора, но те явно са доволни от това, което се случва, защото улиците не са пълни с хора, които протестират. Много ви благодаря за този въпрос. Изключително много, защото ми дава възможност да развия една теза, която развихме с водача на нашата листа в Смолян, доктор Лидия Чурбанова. Зададох и същия въпрос. Казвам, Лиде, добре, тя е с базово образование по политология в Атинския университет и е доктор по социална медицина. Казвам, Лиде, добре, обясни ми, след като си живяла 15 години в Гърция, съседи сме, една граница ни дели,
обясни ми, защо гърците за всяко нещо са на улицата, което е факт, не успорим. И така. Се постигат целите. И тя ми каза нещо, което просто не е ставало дума през годините, в които се познаваме. Казва, защото в гръцките университети, които са изключително и само държавни, там няма частни университети, политическата дейност не само не е забранена, тя е задължителна. И всички политически партии участват чрез квоти в студентските съвети. И в университетите кипи политическа дейност. Правят се избори, правят се дебати, правят се спори се, участва се, като мини протести се правят. Разиграва се цялата тази действителност, която е извън университета. Тя започва да се учи още в университета. Не случайно Гърция е родината на демокрацията. Не случайно Гърция е родината на риториката, изкуството на убеждаващата комуникация. И казва, даже можеш по университетите да се ориентираш горе-долу в коя посока тръгват. Казва, Атински университет е малко по-центристски. Пирейски университет малко по-левичарски. Инженерните университети са малко по-десни. А тук ние какво направихме? Ние направихме така, че нашите млади хора в университетите и извън тях, разбира се, са абсолютно аполитични и не ги интересува нищо. Всичко това се случи през 92-та, 3-та, 4-та, когато беше забранена политическата дейност в университетите, с идеята, че все още има преподаватели, членове на БКП, които ще ли да им промиват мозъците. И сега политическа дейност има, но по един много подмолен начин. Повечето анализатори, които обикалят студията, са преподаватели. Хубаво го давате този пример. Ма да, то дебати так, между политическите лидери нямаше. Вие искате да има този начин разбира се, ама той трябва да се формира. Ние защо? Ние сме, ще го кажа с огромна болка, ние сме политически неграмотни. А лидерите ни политически неграмотни ли са, да, тези, от които очакваме да седат, да, и да се разберат? Да, казано, видимо по са политически неграмотни. Сетете се, работите в медия, в голяма медия. Сетете се в последните 10 години, кога сме виждали лидерски дебат. Е, това ви питам. Ама лидерски. Кога сме виждали? Защо се крият от дебати? Ама да излезат наистина лидерите на партиите и да ни направят едно политическо шоу в добрия смисъл на думата. Имаш един президентски дебат, веднага се сеща. Е, това е. Това е президентски дебат, но ние навъртяхме такава история с парламентарните избори, че... Значи им загубихме бройката. Им загубихме бройката. Между другото, онзи ден се замислих върху това, че има риск, а тук вече ще личи моето професионално изкривяване, има риск ние българите да развием зависимост от изборите. Както е при зависимостите от алкохол, наркотици и така нататък, в един етап от болестта употребата на веществото и алкохола става необходимост за организма, за да може клетките да функционират правилно в кавички. Включват се в метаболизма. И като общество, а политиците, да не ви пък и те да са развили тази зависимост. Те ни карат да ходим да гласуваме. Те ни карат да ходим да гласуваме. Ма ни карат, това е като кокошката и петела. Знаете го, оня малко така мръсен вид. Кокошката тичала, ама си мислила, аз да тичам, защото еди, какво си, ама си мислила, аз дали не тича много бързо. Те ни карат да ходим на избори, обаче гледат да вървят по ръба. Сега да използвам, че сте тук, да, за една от темите, които от няколко дни обсъждаме. Вече тук ще използвам вашия професионализъм. Защо за пореден път ставаме свидетели на убийство от човек, който днес органите на реда нарекоха психопат? Не трябва ли, когато се пускат такива психопати, някой да разговаря с тях, специалист, и да е ясно, че този човек би могъл да извърши отново убийство? Той бил казал, че го прави, за да се върне в затвора. Той е излежал присъда от 19 години, именно, да, за убийство и изнасилване. И това нещо се случва на... Да, да, така нататък. Излязваме на 3 септември. Днес сме 29 октомври. Не трябва ли да се работи с тези хора? Дали биха могли отново да извършат престъплението? Говорим за убийство, а не за кражба. Вижте, безспорно трябва. Не знам каква е системата, какъв е редът в системата на затворите. Но на времето един мой преподавател по съдебна психиатрия казваше: колеги, не се притеснявайте да слагате диагнозата психопатия.
Затворите са пълни с психопати. Да, психопатията не е психична болест, тесния смисъл на думата, а една, да го кажа така по-разбираемо, лоша личностова структура. Психопат е асоциален, антисоциален, със склонност към криминално поведение, към извършване на престъпления, защото той се ръководи единствено и само от своите лични интереси, своите удоволствени преживявания и е готов да мине през трупове в прекия и буквалния смисъл. За него не важат писани и неписани закони. И да, логиката е един човек, който има такава богата криминална история и със сигурност в хода на тези дела той е бил освидетелстван. Да, със сигурност е прието, че се касае за психопатия и би трябвало да се прави една много сериозна преценка дали такъв човек е вградим отново в обществото. И дали може отново да извърши такова жестоко убийство? Да, това може. Защото предишното е било жестоко, доколкото разбрахме. Вървим към финала на нашия разговор. Ами вижте, къде да търсим отговорност и с това да приключим? Ами отговорността трябва да я търсим в тези, които вземат решенията и куват законите. Защото от време на време в България се завърта един дебат, пак се заиграват с правата на някои групи. Завърта се един дебат да се отмени доживотното без замяна. Аз съм категорично против като психиатър. Аз не желая хора, осъдени на доживот без замяна и подобни, да циркулират в обществото. Хората се плашат от психично болните. Не, не се плашете от психично болните, плашете се от психопатите. Благодаря. Ето виждате този какво е извършил. Гнусно деяние. Благодаря ви. До нови срещи, доктор Цветеслава Гълъбова, пред Денето на РСГ. Сега следват реклами, а вие останете с нас.